минути. Сега към водеща световна тема и по какъв начин е възможно да има рискове и проблеми и на наша територия. Надежда Ненски ни е на гости. Добро утро и добре дошли. Добро утро. В началото, за да влезем в темата, ще пуснем отказ от изказването на служебния премиер с оглед сигурността пред националната сигурност. Рисковете, нали, получи се, да. Рисковете пред националната сигурност и ще коментираме. Актуална заплаха към момента няма. Затова ви казах, че обсъждахме потенциални такива, които биха могли да възникнат и как да бъде противодействано на тях. Има предложения и на службите, и на Външно министерство, и на Министерство на вътрешните работи. В тази посока, според мен, и народните представители се съгласиха. Възможно ли е да се стигне до пълномащабна война, според вас, от Близки изток? Възможно е, ако Съвета за сигурност на ООН и големите държави не спрат ескалацията между Иран и Израел. По моята оценка, вече балансираме на ръба. Ако Израел отговори директно по цели в Иран, това е ескалация. Държавата трябва да е подготвена за най-лошия сценарий. Органите по сигурността и отбраната трябва да имаме специфични задачи, които трябва да подготвим. При една ескалация бежанските потоци естествено ще се увеличат. Освен това, терористични действия са възможни на ислямистските организации в европейските страни. Трябва да вземем мерки и да си проверим как е ситуацията по сигурността у нас. Взети са допълнителни мерки за сигурност по отношение на дипломатическото представителство на израелската държава и други обекти, свързани с дипломатическата мисия. Към настоящия момент нямаме данни от българските и нашите чужди партньори за някаква застрашеност от терористична атака. Имаме така и по други места засилени мерки за сигурност. И така, вашата оценка каква е, госпожо Ненски? Вървим ли към онзи сценарий, от който всички най-много се страхуваха? Пълномащабна война, трайно дестабилизиране на региона. И ако е така, пред нас първите най-актуалните рискове, на които властта трябва да реагира. Видяхме вчера съвет по сигурност, утре има консултативен съвет при президента. Най-спешните мерки. Определено ситуацията в Близкия изток рязко се промени след убийството на Насрала. И Насрала е човека по времето на трите десетилетия, на които той управляваше Хизбула. Хизбула стана най-близка до Иран. На практика Хизбула е така наречената възпираща, най-сериозна възпираща сила по уста на съпротивата. Това е една група организации, зад които стои Иран. Така че беше очаквано и аз много внимателно следя и международните информационни агенции, но вчера ми направи изказване на един експерт от Израел. В много голяма степен беше очакван отговора на Иран. Той нямаше как да не отговори. Но това, което също ми направи впечатление, че ударът, който нанесе Иран върху Израел, беше един ден, но не на деня на новата година. Тоест, може би имам пожелателно мислене, но все си мисля, че ако всичко като възможност за тотална война беше изчерпано, най-вероятно, според мен, Иран щеше да удари точно в новата година, за да може да направи окопа непреодолим. Тоест, войната да започне със сигурност. Казвам го, може би пак казвам, защото и аз като всяко човешко същество се надявам да не се стигне до такава глобална война. И същевременно си мисля, че това, което последните действия на Израел, като започваме включително и от пейджерите, които извадиха нас, прекъснаха комуникационната система на Хизбула и извадиха на светло нейните лидери, което даде възможност и те да бъдат елиминирани. Израел вече не толкова търси дипломатическо решение, според мен. Той търси нова реалност по границите си, той търси пълна победа. Какво обаче означава пълна победа и дали света е готов за това? И как би реагирал? Аз мятам, че за него пълната победа във всички случаи е темата с ядрената програма на Иран. Yeah. Какво ще се случи с ядрената програма на Иран, в което той вижда реална екзистенциална заплаха за себе си? В този смисъл едно изказване на Нафтали Бенет, така, бивш премиер. Той казва, че Израел сега има възможност, появяваща се веднъж на 50 години, и е от онези гласове, които настояват Израел да атакува ядрените съоръжения.
ако се атакуват такива съоръжения, какво се случва? Вижте, аз не съм специалист военен, но мога да кажа, че наистина, според мен, това е голямата дилема. Доколко света се притеснява до каква степен една подобна атака срещу ядрените съоръжения няма да въвлече всички големи играчи във войната. Защото вече противопоставането не е толкова държава на държава. В съвременния свят е коалиция на коалиция. Ето вижте, всъщност атаката, войната между Израел и Ливан, то реално се води такава, дали е пълномащабна или не, такава война се води. На практика Русия разчиташе на Китай технологично. Разчиташе от Иран за дроновете. От Северна Корея за друг тип въоръжение. Тоест, войната в Украина и след това сега между Израел и Ливан по същество още повече уплътни тия коалиции. Иран също излезе на светло. До този момент той използваше проксита и през терористични организации атакуваше Израел. Но това, което се случи с нападението на Иран върху Израел, Иран реално влезе във войната. И в този смисъл аз смятам и се надявам, че никой една от големите сили няма интерес от пълномащабна война. Защото много от коментаторите казват, че една подобна пълномащабна война в Близкия изток ще отклони част от ресурса на Съединените щати или пък ще промени съотношението на силите предвид президентските избори. Но същевременно тя би променила в много голямо отношение и подкрепата, която Русия пък получава от Иран или от другите сили, които застанаха зад нея във войната и с Украина. Тоест, нито един от големите играчи, според мен, не е заинтересован от такава пълномащабна война. Въпросът е до каква степен те могат да повлияят на Израел. Щатите не могат ли? Във всички случаи, щатите са най-сериозният съюзник на Израел, но във всички случаи една пълномащабна война ще доведе и до тяхното включване във войната, което не смятам, че те го желаят. Не смятам, че и колкото и Русия да се счита, че се възползва поради отклоняване на част от ресурса към Израел, не смятам, че и тя, защото увеличаването на рисковете на север, вие знаете, че те имаха също проблеми с терористични атаки в този московски театър. Тоест, едно такова тотално разбъркване на картите и тотална ескалация, да не говорим за Китай, която многократно е казвала, че ядрен конфликт за нея е абсолютно неприемлив, включително и когато Путин заплашва постоянно с ядрена война, Китай даде да се разбере, че няма да бъде съюзник на Русия при една такава ескалация. Разбира се, тук вече остава големия въпрос до каква степен цялата тази акция е съгласувана и до каква степен Европа, Америка и останалите са наясно с стъпките на Израел, защото те показаха изключителна решителност през последните седмици. До каква степен, при положение, че дори Съединените щати изглеждат малко като сила, която по-скоро се адаптира към решенията на Нетаняху, отколкото да влияе върху тях и да ги предопределя? Тя не се адаптира, но разберете, Съединените щати са в последната фаза на предизборната кампания и всеки един е все пак, колкото и да е предпазлив. Една такава война пренарежда много неща. Счита се от мнозина наблюдатели, че тя е по-скоро в полза на кампанията на Тръмп, отколкото в полза на кампанията на Камала Харис, поради ред причини, в които няма да имаме време да навлезем. Но аз смятам, че най-важното е в момента България да бъде адекватна, защото ние сме първата държава, бих казала, сме много близо до този конфликт. А какво означава да бъде адекватна? Ясни са рисковете. Икономически рискове има. Говорят анализаторите вече за риск от голяма, мощна беженска вълна с привнесени терористи в Европа и през тази вълна. В същото време ние нямаме правителство. За седми път опитваме да произведем някаква стабилна власт. Като казвам адекватна, точно това имам предвид. Ние постоянно се вълнуваме от това как изборите в Съединените щати ще повлияят на България, как изборите в Австрия ще повлияят на България, как войната в Близкия изток ще повлияе на България. А най-важното е как
предстоящите парламентарни избори ще повлияят на това, което наричаме предсказуемост, стабилност на държавата. И според мен трябва да се концентрираме извън, разбира се, мерките, които се взимат за конфликта. Аз, както и вие споменахте, имаше консултативен съвет при премиера, ще има при президента. Но да се концентрираме върху това, изборите да имат максимална представителност, което означава максимален брой хора да отидат да гласуват. А стъпка назад, въпрос свързан с сигурността. В такива ситуации трябва ли да се опасяваме или трябва да се успокояваме, че няма да ни сполети терористична атака? Говоря за опити или цели еврейската общност или израелски граждани на наша територия, туристи. Това се случи 2012-та. И като говорим за адекватност в това отношение, имаме желание, но имаме ли възможност да сме адекватни? Това е, предполагам, че въпросът, в който всеки един гражданин си задава. Аз се надявам, че мерките, които се взимат от българските служби, от правителството, тъй като консултативният съвет при президента е повече политически орган, но реално изпълнителната власт е онази, която може да предприеме конкретни мерки, се базират не само върху наши анализи, но и доклади на партньорски служби. Нали? В крайна сметка това беше и смисъла, поради който ние искахме да бъдем част от една обща система за сигурност, за да може да се ползваме с подкрепата и с информационната система на партньорските служби. Твърди се, че се ползваме и че даже заради това така бързо изведохме самолетите. Това показва на хората, когато някой път се води дебат, било ли е добре, че сме членки на НАТО или на Европейския съюз, ето в такива моменти виждаме колко е важно да бъдем член на такива съюзи, защото това е обмяна на информация, това са възможности, които често пъти ние включително и технологично нямаме. Така че това е още един пример за важността на взетите геополитически решения от България. Може ли вашия коментар за позицията на Турция по събитията в Близкия изток? Вие бяхте и посланник там. Вчера председателя на парламента каза, че страната също е мишена. Чухме седмица по-рано Ердоган да казва, Нетаняху трябва да бъде спрян, така както Хитлер трябваше да бъде спрян. Позицията на Турция превръща ли се в някакъв смисъл в рисков фактор и за нас? Съседи са ни. Не, не мисля. Ердоган не за първи път прави подобни изказвания. Първо, Турция в такива моменти винаги се опитва да извлече полза за себе си. Турция при всичките си заявки е регионален играч. Тя не е голям геополитически играч, така че според мен основните решения, които ще бъдат взети, ще бъдат взети от големите геополитически играчи. А колкото до това по какъв начин подобни изказвания влияят на България, Турция, освен това, имайте предвид, че е сунитска държава, а Иран е, може би, най-голямата шиитска страна. Сунитските страни имат по някой път общи интереси. Ердоган се опитва да го представи това, особено по време на конфликта в Газа, който така или иначе не е стигнал, но в острата му фаза. Хамас е също сунитска организация и се опитваше да представи войната едва ли не като верска война, което в случая... За Настрала нямаше и думичка съжаление обаче. Така. Който е от Хизбула. Да. Тоест, разделението между сунити и шиити в момента, бих казала, слава Богу, съществува, в резултат на което сунитските държави стоят в страни, като изключиме Турция, която, пак казвам, поради спецификата на президента Ердоган, той се опитва да се възползва от ситуацията, но аз не смятам, че има опасност от подобен конфликт. Напротив, сунитските държави, според мен, голяма част от мюсюлманския свят има интерес от това да се намери мирно решение. Самия Ливан, преди да започне тази война, анализатори твърдят, че поради тежката икономическа ситуация, не знам дали знаете, но Ливан е държавата, най-богатата държава в арабския свят, която няма нефт. Тоест, те бяха много добре икономически, но сега имат сериозна криза и по изследвания експертни казаха, че за тях най-важно е икономическия просперитет на региони. Дори имаше така прозападни тенденции. Сега, разбира се, ситуацията се промени, но аз не смятам, че всички дипломатически възможности, въпреки в момента острата фаза на конфликта, са изчерпани. Много ви благодарим за коментара. Така изглежда снимката на този момент от събитията. През погледа на Надежда Ненски. Сега към новините.